Viramanılace Burudarışanıtai Dilakare Chatikakiniai Vikana Utara Shantana Aga Darshan Sangha Pyare Jiyo Ogoli Jiyo Олегумай. Здравейте, приятели! Днес ще направим един ритуал, с който ще се освобождаваме от всевъзможни проблеми. И какво представляват проблемите? Това са ненаучените уроци. Когато ни възниква някакъв проблем, означава, че ние нещо не сме научили. Този проблем възниква, за да може да ни накара да се осъзнаем и да вдигнем ниво. И днешния ритуал ще изчиства проблемите от корен. Той ще чистим първо причината на тези проблеми, като ще разрушаваме последствията, кармичните възли и ситуациите, но ще сложим програма, която ще ни трансформира. Едната програма, която ще ви сложа, се нарича ковачницата на Сварог и тя дава на човек прозрение, помага му да израсне, да погледне света с нови очи, да си научи уроците. Тъй като принципа на кармата е такава, че страницата се изтрива, когато урока се научи. И ние това ще правим. Ще вдигаме ниво, ще трансформираме своята негативна енергия в позитивна и ще израстваме, като ще увеличаваме и своята вибрация, ще се освобождаваме от проблемите, от всичко, което ни спъва и ни пречи да сме щастливи. И така призовавам силата на Велики Один, силата на всички богове и богини на Асгард, силата на Великия съвет, на 9-те, на 12-те, кармичния съвет, привличаме Висшия съд, всички сили на закона, Тимида, Форсети и всевъзможни други, всички други сили, които са учители, хранители, пазители, застъпници на човека, да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, и да ни изчистят и освободят от всевъзможен негатив, магичен, енерген, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии и се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и происход от всички си възможни източници. Примахнаха всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. И сега ще бъде прочистването последния начин. Казвате своя проблем. Примерно да се примахне първопричината, да нямам пари, да имам финансови проблеми, да съм в дългова яма. Примахва се първопричината, да нямам постоянни доходи и да нямам финанси. Примахваме тази негативна програма и унищожаваме до дупка. Следващия проблем да се примахне първопричината, да нямам щастие в любовта и да съм самотен или самотна. Вие можете да си казвате и други проблеми. Примахваме програмата
и унищожаваме всичко, което е като възли, като програми в тази сфера, венци на безбрачие, печати на бедност, печати на самота, всичко се унищожава, което е свързано с безпаричие и самота. Следващия проблем. Нали, можете да кажете, че се примахва първопричината да нямате стабилно здраве, да имате проблеми с здравето. Примахваме всички програми на болести, всякакви печати на наказания и всякакви болести от вас. Да се примахне първопричината да нямам професионална реализация в кариерата и всичко, което пречи да намеря това, за което съм роден, и да се проявя и да се развия тук на земята. Примахваме всички негативни програми, които пречат. Примахвам първопричината, която блокира моите таланти и способности. Примахвам всички програми, блокажи, печати и метки, които пречат на отключването на таланти, способности и дарби. Примахвам първопричината да нямам семейно щастие, щастливо и семейно щастие с щастлив, верен и подходящ партньор или партньорка. Примахвам всичко, което пречи за щастливи, хармонични партньорски отношения, създаване и свиване на семейно гнездо. Можете да кажете, примерно, тук нали се примахва първопричината да имам лош свикър или лоша тъща, или да ми изневеряват. Нали, когато го гледате всички различни пътища, казвате различни проблеми, които имате. Аз нали сега ви давам насок, а вие можете да казвате различни проблеми. Така, примахвам всички препятствия, да имам красиво, хармонично тяло и да бъда красива и младолика за винаги. Унищожавам гените на старостта и гените на смъртта и всички програми, които ги съпътстват. Примахвам всички първопричини, които ми пречат да имам материално благополучие, като материални блага, имущество, като имоти, движимо и недвижимо имущество, което ми е необходимо и всичко, което пречи за достигането на моите цели. Вие можете да казвате за намирането на подходяща работа, но това нали, е свързано с кариерната реализация, която казахме. Нали, аз ги направих нещата като общи. И така. Сега започваме една чистка от негатив, която да е първоначална.
И негатива, както винаги, не иска да се чисти. Но ние сме упорити. Дадени рунически став, своята сила, силата на руните, силата на висшите сили, на боговете, разрушава и примахва от мен, кажете своето име. Всички всевъзможни програми, подпрограми, канали, привязки в същото число, тези, които са сътворени чрез гробищи, абсолютно всевъзможно кълдасво, негативно влияещи програми, както тези, които самичък съм създал и измислил, така и тези, които съм привлякал съзнателно или несъзнателно, както и тези, които специално са поставени като негативни влияещи програми на, кажете своето име. И на неговото семейство. Даден рунически став със своята сила и силата на руните и силата на боговете изчиства и примахва в, кажете своето име, в информационното поле всички програми, всевъзможни програми, в това числе родови проклятия, родови програми, проклятия, подпрограми, канали, присоски, привязки, жгути, в които изтича жизнената енергия на, кажете своето име. И абсолютно всевъзможно кълдасво, негативно влияещи програми, както тези, които сме самосъздали, така и тези, които са привлечени, прихвърлени или поставени специално за негативно влияние програми на, кажете своето име. И на неговото семейство. Даден иронически став примахва всички последствия на негативното въздействие на порчи, проклятия, програми и всевъзможни други негативни въздействия, като работи под надзора на висшите сили и боговете, работи без вреда на физическото, психическото, психоматическото здраве, без вреда на здравето на, кажете своето име, както имената на своите близки хора. Дадения став без вреда за домашните любимци, дадения став работи до пълното изпълнение на поставената пред него задача, след което застава като защита от възврата на тези канали, програми и откати. Така да бъде и така ще бъде истина, истина, истина. Активираме ги в името на Велики Один. Превръща в прах, дадената програма превръща в прах всичкия негатив, който му е упоминат. Отново чистката е много силна, да го имате на предвид, обаче ще дръпне много бързо. Може да имате депресивни състояния, емоционални сривове, тъй като ще получавате прозрение и ще се освобождавате от тежест и от негатив, тъй като първопричината за привличане на негатив и учене на уроци ние първо я изчистихме и сега ти първа ще се изчисти страшно много негатив, който преди не е могъл да се изчисти. И така, следващия став се нарича ковачницата на Сварог и той излъчва предимно светлина.
Първото, което той прави след активация, е да освещава всичко до най-далечните ъгълчета на вашата душа и на вашата матрица и освещава всичко до най-малките и дребни детайли. Светлината започва да запълва всички ъгълчета и да разтваря тъмнината. Тъмнината отстъпва и се открива това, което по-рано не е било видно за вас, не е било достъпно или е било скрито. Заедно с това се появява поток информация. По някой път може да бъде като прозрение, картинки, които вървят като от калейдоскоп или като филмова лента. Друг път може да бъде самостоятелна картина, дума, фраза, но информацията буде толкова много, че вие ще бъдете напълно удивени, защото ще разбирате кое откъде ви идва и защо ви идва. Ще виждате света с нови очи, ще си виждате грешките, които допускате или сте допускали, ще бъдете в процес на осъзнаване, на съзряване, на просветление, ще имате пророчески сънища, осъзнаващи сънища, ще разплетете всички възли, които сте заплели и не сте могли досега да разплетете. След това даденият став почва да чисти всички взаимовръзки с негатива и да ги разрушава и да ги освобождава. Много пъти съм имала случаи с това, че чистиш дома от подклад, а той не се чисти, докато не поставиш чистка на собственика или почваш да чистиш един човек, се оказва, че трябва да почистиш цялото семейство и след това се оказва, че трябва да почистиш и децата, и майката, и бащата. И негатива се върти в един такъв омагьосан кръг и подскача от човек на човек и ние с този став разчистваме всичко това. Всички тези затворени омагьосани кръгове се примахват и се затварят и цикличността изчезва. И всичко, което досега не е било почистено, се почиства, защото човек получава прозрение, къде е грешал, защо го е получил и вдига ниво. Даденият став изчиства всички метастази на негатива, които са се разпространили, примахва огнището на самия негатив. Първопричината и също така дава много подсказки, знаци и вие получавате много бързи резултати на положителна промяна и трансформация в живота си като личност и развитие. Този став ще ви зарежда със своята енергетика, създава подключение към централния източник на Земята и космоса и да ви дава изключително много енергия и сили и изчиства всичкия негатив. Това не е просто чистене, това е връзка с великия демиург, Сварог, центъра на космоса. Ние се свързваме с неговата божествена работилница, ковачницата му, ковачницата на Сварог. И всичко, което може да се направи в тази ковачница е да се трансформира и да се сътвори нов свят, да се сбъднат вашите мечти и да вдигнете едно ново ниво. Със всеки изминал ден вашия живот ще се трансформира и ще се превръща в все по-хубаво място за живеене и всички ваши проблеми ще изчезват и ще се превръщат в бегъл спомен. Даденият став защитава, като неутрализира всички негатив, който е насочен към вас, блокира вашите врагове с потоци от положителна енергия от самия бог Сварог и всички други богове, като Один. Сварог ги блокира, Один ги наказва и се получава една непробиваема защита, защото е изградена от положителна енергия. Ден след ден вашия живот се превръща в чудо.
И това чудо ще го споделяте с мен и със своите близки. Тук може да казвате имената на своите близки, можете да чистите и вредни навици. Гледайте ритуала, когато можете, в смисъл, че това е доста силна чистка. Можете да го гледате всеки ден, може да го гледате през ден, през 3 дена, през седмица или през 10 дена. Кой както понася. Който иска екстремално да му се чистят проблемите, може да го прави всеки ден, може по няколко пъти на ден за тези, които са по-смели. Пожелавам на всички много успех. Естествено ви очаквам с хиляди добри новини и чудесни резултати. Чао, чао и до скоро!